Здравейте! Стартирам моя канал с една уникална практика на южнокорейския професор Пак Живу, създателят на Суджок, а именно спиралната гимнастика, наричана още танц на гръбначния стълб. Сега няма да ви разказвам за нея, подробности може да намерите в описанието под това видео. Ще я характеризирам само с 3 думи. Тя е бърза, лесна, ефективна. Състои се от 64 движения, групирани в 4 групи, които бързо се разучават. Бърза е. Изпълнява се в зависимост от темпото в рамките на 2 до 4 минути. Изпълнена динамично е прекрасна, раздвижваща и енергизираща практика. Изпълнена в бавно темпо, пък и прекрасна медитация в движение. Ефективна е, защото спиралата като форма и движение е съвършенна. Красотата и хармонията в природата се дължат на златното сечение или така наречената божествена пропорция. Затова спиралните движения са нежни, хармонични, ефективни. С минимални усилия се постига максимален резултат. Движенията при спиралната гимнастика са плавни и хармонични, изпълняват се с лекота. При редовна практика, за кратък период от време, мускулатурата се стяга, неразположенията отшумяват, тялото става по-гъвкаво и се зарежда с енергия. Въпреки че нарича спиралната гимнастика танц на гръбначния стълб, тя раздвижва цялото тяло. В нея участват всички основни групи мускули и стави. Дори достига в дълбочина мускулатура, която при обичайните движения остава незасегната. В моята практика не съм срещала друг такъв комплекс, който за толкова кратко време така ефективно да раздвижва цялото тяло. Пробвайте, ще се убедите сами. За практикуването на тези движения няма възрастови ограничения. Те са подходящи за всички. Всеки изпълнява движенията с амплитуда и усилие такова, каквото е подходящо за неговото физическо състояние. Сега ще ви демонстрирам цялата практика, а в следващи видеа ще разучаваме отделните движения, специфики и начин на изпълнение. Ето и самата практика.
Това беше спиралната гимнастика. Ако това видео ви е харесало, ако са ви допаднали движенията, моля, поставете лайк. Абонирайте се за канала, за да гледате и други оздравителни и хармонизиращи практики. Споделете, за да достигне до повече хора. В следващото видео очаквайте първа част, която ще разучим стъпка по стъпка и ще ви запозная с спецификите на отделните движения. Очаквайте ни! До скоро! Бъдете здрави!